Какво става, баджако? О, синя майче. Дошъл съм да преговаряме условията вече. Тя среща ни беше в 9, като са 1:30. Пак че дойде. Почваш да издебняваш вече. То влезе вече да работиш 8 часа. Ти голям рубовладелец стана, че какво се случи? Какво се обърка с тебе? С мен нищо не стана, ама не дошъл да говорим. Какво се обърка с тебе? Ай, това се обърка. Ей, това. Виж? Кой да видя, бе? Това е тази дамска превръзка. Цикъл ли че дойде? Остай при връзката, виж тук какво ставиш. Аз ще да разбирам, че инфлацията те е ударила. Удари. То сервис. Какво става? Чебачка ли? Ето що си дошъл? С моргата не ти се получи. Не искаш да цапаш ръцете и сега, за сервиза. Така ли, бе? Много ясно е, брат. Вече и ти ме познаеш, като всички останали. Да, ще действаме ли? Какво ще правим? Ще го напълня с хората от сервис, казвам ти. Ами, то хубаво ще го напълниш, ама то трябва да се работи, моето момче. То клиенти пол. Трябва да се върши работа. Да, нали за това имаш работници. За сериозна работа съм дошъл. Влезнах в магазина за хляб, излезнах с кредит. Готов съм и на 3 евра, брат. Как ще ми плащаш, няма значение. Важното е да имам за всеки петък за барчето. Час 3000 евро, кога съм ти предлагал пък на тебе? Аз ти казвам, брат. Няма сега да ми предлагаш. Нали съм дошъл да преговарям. Тоест искаш да ти давам 3000 евра, които аз не съм ти предложил, ти сам си ги предлагаш, за да работиш сервиза като какво? Като викач, като палячо. Къв палач е, човек? Как ти ще го напълня с хора? Виж са, брат, ясна ми работа. С тебе няма да стане нищо. Фащай си при връзката, отей си при гаджето, гледай си пашалъка, дискотеките, са тази работа. Ай, ще ти сервизите и всичкото. Дали забравиш при връзката? Няма. Ай,